Казвам се Вера Велинова. Работя като художник-декоратор в Кукления театър. В момента пиесата, която правим, се казва "Вампирова булка" с сценограф Стефка Кюлиева и режисьор Тодор Вълов. В момента сме на етап на изработка на конете, които са 6 на брой. Шиеме плътта, обличаме го, след което се монтира главата. Това е коня на вампира. И тъй като трябва да е прозрачен, шием го от копринен плат. След като го сложим на конструкцията от тел, създава илюзията за прозрачност. Принцесата се влюбва в вампира една нощ и пожелава да се ожени за него. И той отива със своята коляска с 6 коня да я вземе, но тя попада в едно тъмно царство, където няма светлина, няма нищо хубаво, всичко е тъмно и мрачно и решава, че не може да живее там. Това е един от 6 коня на вампира. В един момент се оказва, че вампира Наринан е омагьосан. Той е наполовина вампир, наполовина човек. И тя решава със своята любов да се пребори с злото и да отключи човека в него. Майката на принца се казва Геротея, бащата е Сугарак.